Рождество Христово Всичко започнало много, много отдавна. В една нощ се родило едно необикновенно дете. То било чакано. Най-мъдрите хора от целия свят го очаквали. Имало предание, че някой ден то ще дойде. И този ден дошъл, но въпреки цялото очакване, всъщност почти никой не разбрал, че времето е настанало. Детето нарекли Исус, по-късно ще ли да го нарекат Исус Христос, защото Христовият дух слезнал като гълъб над Исус когато един свят човек Йоанн Кръстител го кръщавал в река Йордан. Това, което се случило, било много тайнствено и необикновенно. От край време мъдреците очаквали този дух да дойде на земята. Те знаели, че когато това се случи, ще се промени всичко. Знаели го всички мъдреци, вред по цялата земя. Христовия дух който слезнал в порасналия вече Исус, дошъл от много високи предели на невидимия свят. От посветените мъдреци знаем, че на небето има девет ангелски иерархии. Най-близо до нас хората са ангелите, следвани от архангели, следвани от начала или още наричани архаи. Следвани от власти, наричани и Елохими, следвани от сили, господства, престоли, Херовими и Серафими. Като последните са най-близко до Бог, който се изявява като Светата Троица едно цяло с три лица на Бог Отец, Бог Слово или Бог Син и Бог Свети Дух. Христос идва от това най-високо място и самото му идване е нещо изключително, защото на земята в тялото на Исус слиза Божия Дух. И за почти три години в човешко тяло той извървява пътя на човекоставането. Бог става човек, с всяка крачка, след Кръщението в ръка Йордан, Христос става все повече човек. Бог е станал човек, Христовият Дух се е свързал с Исус. За това пише и Евангелистът Йоанн, един от учениците, апостоли на Христос. Ето какво пише в неговото Евангелие. В началото бе Словото. И Словото беше у Бога. И Словото бе Бог. И Словото стана плът и пребиваваше между нас. И видяхме славата му. Слава като на единородния от Отца. Пълно с благодат и истина. Сами може да достигнем до заключението, че щом сам Господ е слязал на земята и се е свързал с човешко тяло. Това е централно събитие в земната еволюция. Централно и неповторимо събитие, променящо всичко. През времето, когато външната природа е най-притихнала, а вътрешния свят е на по-преден план, през времето от годината, когато дните са къси, а нощите дълги, ние се изправяме. Пред два големи празника земното раждане на Исус и свръхсетивното раждане на Христос в Исус прикръщението в река Йордан. Така пред нас стои задачата да разберем смисъла на рождество Исусово и рождество Христово. Още първите християни в ранните векове са чествали именно рождество Христово на 6 януари. Този празник е трябвало да бъде празник на спомена за кръщаването на Исус в река Йордан от Свети Йоан. Празник на спомена за Христос. И със спомена се е свързвала представата, че чрез кръщението в река Йордан от небесните светове е слязла Христовата същност и се е свързвала с човешкото същество на Исус от Назарет. Празнувало се не обикновеното раждане, а слизането на Христовото същество за новооплождането на земното битие. През тези дни, свързани с появата на Христос, хората са искали да осмислят тайната, че небесната същност се е свързала с земята, че човечеството е получило нов импулс в развитието си чрез това въздействие. В продължение. На столетия коледния празник е бил празник на спомена. Колко много е изгубено от този спомен се вижда от това, че от Исус Христос, или по-правилно Христос Исус, защото Христовия Дух е главния и той се свърза с Исус. Колко много е загубено от този спомен, че днес да е останал само Исус от Назарет. Това обаче ни насочва, че в настоящето коледният празник трябва да се превърне за нас от обикновен празник на спомена в празник на призива за нещо ново. Трябва да се роди нова същност. Християнството се нуждае от обновление, понеже с това, че е изгубило пълното разбиране за Христос, в човека Исус от Назарет всъщност е изгубило неговия смисъл. Но този смисъл трябва отново да бъде намерен.